е положението. Какво, така. Ето ни с обзора на 20 ти кръг на италянското първенство. А, новини няма кой знае колко, колкото е подписана на Алекс Николов, нали, потвърдена, макар че в неофициални за се вече се знаеше, че ще остава в Лубен, няма как да изпусна такъв талант. А, Чивитанова, макар че в последните години малко пазара е криптичен там, да, да, да кажем, в, а, при притехно, ще <към> говорим това. Почваме веднага с резултатите. Падова Перуджа 0 на 3, Тренто Модена 3 на 0, Милано Верона 3 на 0, Чивитанова а, Чистерна 3 на 2, Пияченца Таното 2 на 3 и Монза Катания 3 на 0. Виждаме класирането, всичко решено в топ позициите, Тренто със силно с първа, Перуджа със силно втора и после тук има много интересни битки за третото место, Чивита Нова Мина, Пяченца и една тройка отбори Верона, Монза и Милано на 33 точки, Моде на осма, но Чистерна на точица от фантастичните плейофи, бих казал, ако влезнат. Падова вече са спасени, Таранто са спасени, Катания официално а, го знаехме, че са в А2. Връщаме се в студиото. А, почваме веднага от изпадналите. Мон за Катания. Матч горе-долу в, от тези, които си гледаш го, но знаеш горе-долу как ще завърши. А, веднага Монза взеха ритъм на сервис. Даже разликата в първия гейм можеше да е много по-голяма. успяха се върнат катания по някакъв начин. И хубавото, че видяхме така наши най- а, да, да, влиза в, а, в, третия гейм. Берета влезна в третия гейм. Реално до втория гейм имаше до, точка, а, до, до, средата точка за точка. Но... успяха да поверят малко катания, ама... Нищо. Рандат славичък слаб, слабичък матч. А... Масари игра доста прилично, бих казал, но вече Монза тази е с тези три точки, които всичките други отбори взеха почти също Катания за плейофите. Да, им подпечатаха отпадането официално. Да, подпи... официално отпадането в, в, в А2, но това нещо горе-долу имаше, имаше минимално... минимални шансове, да, ме. според мен, в една част от сезона. Според мен, сега, Якопо Масари е съседател, който може да помогне на Катания, но те имаха нужда от една четворка точконосец, който, според мен, ако искаха да се спасат, трябваше да се натисне много здраво на пазари, и да се вземе един, който, който, да, да прави точконосец. Трябваше да е рандацов в началото на сезона, но знаеме, че това момче, независимо, че беше считан за много голям талант, след тежката контузия имаше много трудно завръщане в волейбол и го виждаме особено в някои амплитуди в, в неговата игра. Надяваме се да се върне на добро ниво. Ще видим как ще продължи неговата кариера. Минаваме на Тренто Модена. Модена, според мен, е, като видях Тренто как, как подходи към мача, нещо можеше повече да измъкне Модена от мача. Да. Може ли нещо... за лично според мен за момент за на на модена малко трудничко? Ми Да, малко трудничко, макар че идеята на Тренто беше да, да вземе два гема, после Микелето излезна, Камило излезна, а, Демек и нели е влезна доста. Те даже пише, че Реклидския е реално имал проблеми с рамото, колко е вярно не се знае. Но реално резервите, които влезнаха, се свършиха доста добре работа. Да, доста добре работа, защото всякото идея беше важно да, да кажете и ние сме готови, ако има нещо нужда, Соля, ако има нужда от нас, подражка ни почина малко, но да ви скива почна, а, да ви скива почна диагонал, после беше проместена на 4, Шапошков влезна но Рина, слаб матч за Рина, Шапошков горе долу до, до, добре се включи, Гуанторена стабилно, но в момента разликата, особено и целият сезон на, на Тренто, как върви като а, помети масло в, а, а, в шампионата и знаеме колко е важно следващата седмица, защото почват купата на шампионите сега. Тези отбори, които като Тренто, Пяченца, Лубе, са вече с едно око към тези мачове, които вече Стават много важни за сезона, защото тук говориме за много силни съперници и трябва да се играе на много високо ниво, така че имаше малко почивка и от тази гледна точка, според мен. И най-стапоредна победа. Да, тренд не, е не е лесно в Италия. Знаехме, че доминираха този сезон. Аз лично в началото на мисля, че са в топ-3 позиции, но никога нямаше да кажа, че Тренто ще убие така редовния сезон в Италия. Особено като сменяш треньора. Защото знаем, че като сменяш треньора, всички казват, е, ама тук трябва да се нагъ... Да се нагодат, да. Други могат да кажат, да, ама той взема нещо готово, което трябва... Не е точно така според мен, защото ръката на Соли се вижда изключително много добре. За мен... Аз съм го повтарял и тук, за мен е един от треньорите, които на мен най-ново ми харесва от новата генерация, да кажем, в Италия, защото има малко, то малко по-стронг начин да говори на, на състезателите. От, отбора му е много подготвен. Верно, че не, не мога да кажа, че има свои mm -hmm. в, в волейболисти със сигурност, но отбора му е много подготвен. За мода на какво да кажем? Джулиани, според мен, е, за това малко време даде нещо ново, даде някаква искра. А, влизането на Моден в топ 8 е изключително важно и най-вероятно серията ще пак ще е така. Да, ако няма, да, реално те си може трябва, да е ако и няма някакви изненади. Изненади то, тука, като гледам какви мачове има последните да, в календара последните а, два кръга, ще е много брутално. Тук могат да станат много големи рокади. Но е, ако влезнат, ако успеят да влезат Модана в това каква формация ще избере за плеофната фаза. според мен е Дави Скиба, диагонал, това му, е, това му, е, идеята, с Дави Скиба в някои ситуации да посреща това, което прави. Не знам, аз мисля, че не мое мястото там, но в последно, в, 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 последно време това е идеята. А, той почва с тази формация. Ситуациите... А, сега, за, за мен лично а, това с диагонала посрещач е малко нож две остриета. Малко нож две остриета, защото има отбори, които могат да го правят, има отбори, които не, могат да го правят. Но това е, е много, има много голямо значение, особено колко е добър нали, диагонал, който му е посрещна или е бивша четворка, или, и как, как се наглася отбора точно, за, защото знаем, че като има четири посрещачи, има повече зони, конфликтни зони, така че там става малко по-сложно. По но ще видим как към Модена. Аз, Шапошков, мисля, че в момента а, поне ти не може да дадеш вината за този сезон на Бруно. Шапошков малко убира, малко да. негатив, негативен за този сезон, защото е млад, а, не можа да играе някои мачове, някои мачове ги на придобре, но от него се очакваше, а, бих казал, малко почне след силното представяне в Верона. Милано Равена. То матч. Аз. Аз си нямам обяснение. Лично като го гледах, нямам абсолютно никакво обяснение за този матч. Аз също. Аз, както си говорихме при матч, че за мен е Верона си бяха тотален фаворит. Особено с матчовете, които те изиграха предишните матчове и Милано, както играха. Но Милано си ги. Милано си ги. Доста, реално, середу. ако погледнем, ако кажем, Ерина, си ги пребиха, освен да. втория гейм, където там а, успя с Кейта да направи някой брека да се, да се върне. Странно, а почвам от думите на, на защото а, неговите... Той взе раз, различни почивки, първо успокояваще, по, после ги почнах ги за, а, да ги хапя малко от техническа гледна точка а, и накрая им каза нещо много правило. Защо ние трябва да сме напрегнати за такъв матч след последните ни два, два месеца, които сме перфектни? И беше много уместен въпрос. Имаше много хубав тайм-аут в, в, в третия гейм, където аз няма да ви позволя нали, така да си тръгнем от този матч. А, но има матчове, където не върви. Мозич не можа да, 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 играе добре. А, кейтай, той и на приливи и отливи. Значи отбора имаше малко проблеми. А, спирито радо му каза две-три работи нали, малко по-бързо, да излиза малко по-бързо топката от ръцете. от другата страна Милано се ги натиснаха за сервис. Да. Имат 14 грешки и 11 са доста. Особено в третия гейм там беше жесток бой. Мергарехо игра много добре. Това момче след като Матей е контузен, това му е един от най-силните мачове. И Шикала знаеме, че а, той си има неговия ритъм и, и мога да играе, но Мергарехо много добре. А, щом на пяца почва да му се получава добре двойната смяна, той е такъв, който му харесва много с Дирлиш да, игра, да, да прави двойната смяна. Така че, а, тук сме в как да кажем, в, в игри на волята, ако го трябва да кажем, защото те тук Монза Милани Мода, Монза Милани Верона, кой ще стане а, пети, като потенциално тук ми мериш, че може и някой да, да подхъзна и Пяченца, защото Пяченца не, не е в а, добра форма и има последните два мачове изключително трудни. Така че ще, ще видим едно интересно. Тук Верона, според мен, ако... А, ако потенциално играеше на, него, на, на, техното ниво и беше закачил точка или нещо такова, ще, ще да много си помогне за, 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 това пето место. Друг матч, който сега очаквах, че ви нова чистерна да, да е интересен, ма па, чак не, чак толко па чак, толкова интересен не мислех. Равно че... си бяха за. Бяха си за. за... Еми, Бях си за 3 на 0, а после накрая до какво uh, uh, Янд влезна на местото на Алекс. Според мен не е 100%, не е още възстановен от болките в кръста. Но игра добре. Бото, Бото няколко мача матч. силни след друг, така че няма да си върнем думите назад в миналото <laughs> за този състезател. Но браво, защото дава някакъв, а, някаква стабилност. Но мача почна от 2-0 на 6 защото те реално края, само края на на, на втория гейм Чивитанова малко така почна да се вижда играта, на която може. И те реално после те си, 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 си ги биха 3 на 0, ако да. маха два гема. Сега... това ще е изключително важно да се премахнат тези приливи отливи в играта на Лубе за плеофната фаза, защото ще им създават доста проблеми. Ми сега ще видим също кой ще се паднат, защото, а, защото а, Следващия матч, Чивитанова-Пяченца, който ще е най-интересният матч а, за следващия кръг. И интересно, че Пяченца после играе с Модена. Че е да ме пак а, един матч за Пяченца. Значи Пяченца реално, както бех, беха си спокойно трети, но стоп, трети, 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 трети може да стане интересно. А от другата, от другата гледна точка, па чивитанова последния матч а, играе с, а, с Верона Там. Така че въртележките му да са изключително много в а, последния кръг. Перич най-силният му мач в Италия според мен е, 22 точки, 70% в, в, а, в атака. А, Фауър вече сме изговорили думите. Това момче а, заслужава да отиде на Олимпиада, но няма да ходи на Олимпиада, защото... Боери патри изключително трудно да им вземеш местото, но ако... може да му се даде шанс. В, в, а... в Лигата в лига на Над силно да. с очаквам да изиграе доста мачове, но това момче показа много, много голям потенциал. Защото да влезнеш първа година в Италия и да се представиш толкова добре, не е за всичките диагонали. Минаваме напред. Падова Перуджа мога да изглежда малко силно, но матча беше горе-долу малко като контрола преди сезона. Защото Перуджа беха си втори, реално, а Падова вече се беха, беха се спасили. Да. Нямаше го това заряд от Падова, който нали, сега... показаха си Поро и Гардини, да. младоците на, на четири на, на Падова, окей, всички ги знаят вече, всички се говори за тях. Но Мачовете, които показаха преди това, може би се очакваше най-деа малко повече от тях, но по все пак играха срещу е, е, Перуджа. Перуджа играе срещу Перуджа а, почивка за Джанели Потнински Флавио, но Ропрет е истински Лукс, втори разпределител. Да. Няма какво да се осъзнае. Да, Рано Перуджа не даваха абсолютно никакъв шанс, защото още от самото начало си подходиха доста сериозно към матча. Ми, Оренцети ти каза, а, не намирахме а сервиза. Пак добре, че го намерихме в края на Гема. Странен матч на Леон, който изключително а, слабо в атака, но държа посрещането би неговия сервиз, който си, който си го знае. Но Бентара и Семенюк си свършиха прекрасно работа. Така че ще мача отида там, където трябва да, да отиде. От другата страна. А, Оро и Гардини направиха това, което можаха. Гарсия а, темата Гарсия е След малко ще питам а, за темата Гарсия, защото аз докато гледах Мача, имам една моя теория, особено като го гледах в лубе. А Падова иде... а, реално ще се ще влиза в групата за чалендж и там се опита да играе европейски купи. Значи Падова се толкова години да да се върна да играе европейски купи. Повтаряме само едно голямо браво за ръководството на Падова. Гърсия. Гърсия е състезател, който УБ залагаше много на, на портуликанеца. И а, този сезон той трябваше да е този, който е, да кажем, е малко звездата на Падуло. Този, който трябваше да прави повечето точки. Реално, избухването на Поро и а, стабилната игра на Гардини, защото аз Гардини го следа от, от доста време и според мен е това момче е, има доста голям потенциал. Но Гарсия в един отбор като Убе, който там има силни създатели такова, може да, може да влезе малко в системата. Когато излезе от тази система и когато трябва той да покаже всичките негови а, лимити, според мен, е най-вероятно като менталитет на високо ниво, според мен, се вижда. Интересното е, че ти го каза, нали по-лесно е да играе един играч в система, а, и да влиза за малко игрува време. Защото... Не, той сега влиза в една система, нали, титуляр тако, дава ти някои топки, има. но в един момент, когато трябва да носиш, да, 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 да кажем, защото той в Хубе малко мачове беше, който забиваш повече от 3 топки. Ама и, сега тук... по-малко мачове е играл цял матч. <laughs> да, и той То, да. влизаше и излизаше така. Лично според мен, може би някаква тежест си е сложил на плещите още от премахването в Хубе защото все пак отива в по-слаб подбор. Да, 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 определено и... да, да следваш от лубе, да, да. в Падова не е и също. Може би повече на психическа основа, според мен, защото със сигурност това момче има доста големи качества и се надявам, в бъдеще да ги показва. Еми ще видим. Аз мисля, че а, неговата реализация може да е далеч от Италия. Лично това е, това е мото, моята гледна точка. И Минаваме на последния матч, който пак от тези странните мачове, които си ги пускаш и не знаеш какво се случва по едно време. Пяченца Таренто 2 на 3. Таранто им трябваше една точка математически да, са, да, да останат в а 1 но то горе долу се Дадоха знаеше. Дадоха. То, не знам, дадохме okay, и дали изпуснаха трите точки, не, това не. е съвсем друго. Значи. М то трябваше да вземе. Можеше да вземе три точки. Трябва да ги яд. За, да кажа за отбор, който имаше три победи, че ги яд, че не са били третите, извучи малко на удничество. Но при 2 на 0 а, стана изключително много големи ротации. Лукарели, Леао, Речини влиза, а, четвърти гем. И странното, Интересното че... е, че Романо игра силно. Да, точно. Точно това е. Вика, той е Романо. Един един... Матч ще последните месеци и половина и другите ще играят слабо. Това, е... това не е честно, съсед, да все пак. Не е специфично да виждаме и всичките четворки да играят на, на това слабо ниво в Яченц. В и... Топ, не знам а, а, сега. А, Готиерец от другата страна изглеждаше Леон като в Зенит по едно време. Тоест какалец направо, аз не си говорихме, нали, че а, е хубаво те да го натоварват. Малко късно ни послушиха. Но си. Интересното е, че Таранто точно в най-важните моменти успяха да, да изиграят най-вероятно най най-добрата да си игра и да успеят да спасат. Реально това беше най-голямата цел. Аз мисля, че Таранто, ако а, от началото на сезона беше а, травица, който е треньор, да кажем от тези от старото поколение треньор, който... А, казвам малко по-директен, не ги щади много емоционално съсателите, то отбор, според мен, можеше да е нещо като чистерна. Имам, имах това предчувствие още както е построен, защото има потенциал този отбор. Ева на, на Анастази за, за, един момент, който из, из, извади Близард, в Карадият, португалеца, хубаво се е включи на една бука в много важен момент. Реално промени малко мача, но в тай брека накрая, накрая успя Таранто да, да си го вземе. Сега, днес качетох интервюта на Елизабета Курти, която, която е президент на, на Пяченца и имаше спекулации, че ще сменяват Анастази. Тя потвърди, че това нещо е фейк нюс и е правилно, може би, да се дестабилизира отбора преди купата на шампионите, защото знаеме, че Пяченца Халбанк сега този, тази седмица, която идва за тези, които искат да гледат волево на високо ниво, със сигурност ще трябва да си запазат. И хубавото, ще се преди купата на шампионите по футбол, така че мога да се. Да. Значи изпращате си жените някъде, някъде да не пречат. Или ви отидате някъде. Да, или ви отидете при приятели, и могат да гледате мачове на спокойно. 40 часа за мачове футбол волейбол както правиме ние, но. Не знам, Анастази, не бих казал, че за сезона е успял да даде някаква личност на този на отбор. Повечето мачове, където ги спечелиха, ги спечелиха според мен само с имената, отколкото с истинска игра. Трета поредна загуба, пета в последните 6 мача. Не знам, че Демек, този проект знаем, че свършва след този сезон не знам толкова криво ли смени три треньора за две години, толкова криво. Не мисля, че Пяченца ще смени треньора на тази. Със за сигурност, защото няма тряло... нужда. Що ми ще се прави друг проект? Бих... друг проект? Не Бих знам. Дал шанс. Да, колко... защото по принцип триньори... има много треньори, но треньорите, които са е голямо име, а, макар че завършенето му в, в Италия, не бих казал, че беше много сполучливо, защото реално уренцети са същи отбор от миналата година. Та година няма трофей, който му е избегал. Ще видиме. Пияченца Пя... последните два мача според мен ще ни дадат облига на, на... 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 този сезон. И последните, последните два мача казахме. Чи нова и в къщи с Модена, което там ще е дерби на Емилия, което Модена се бори за влизането. Интересно е, че двата матч са с отбори, които не са никаква форма, така да кажа. Това Еми, ще е най то, то, то форма, не форма, в един момент там а, трябва да... защото а, да, да се върнем да видим класирането, виждаме тук какво се случва. Защото Верона, Верона реално потенциално може един от тези три отбора, му потенциално да стане четвърти. А, са за трети не знам, но потенциално със сигурност мога да, да, да стане а, четвърти, защото Пяченца, ако, например Убе, Убе, както много вероятно, защото според мен ги виждам малко по-, по във форма Лубе, удари Пяченца, тук последния матч а, може да стане много много на Кантарс, защото Верона има и мач с а, Чивитанова. Така че, а, това как си казахме, въртележките са изключително много потенциално. Сезона сега та първа, та първа почва. А, за съжаление, всяка година, това го казахме, а, пазара дестабилизира малко състезателите, защото когато се говори за пари, се говори за големи договори, и кой къде е подписал и кой къде отива това нещо. Ние сме хора. Знаеме, че емоционално в е изключително важно ти да си спокоен. Всека година пазара почва все по-рано и по-рано. Аз имам чувство, че още не са забили първата топка. Вече се говори кой къде е подписал. И то още, че те новини излизат наяве и, и се подразбира малко ли, но със сигурност не е, окей? М -м, според мен е... Знаеме, че в волейбола не са толкова дълги договорите, като... А, като в футбол или толкова да кажем сигурни а, договори за повече от 2-3 години но, много изключително трудно да се подпишат но за съжаление тези работи а, в някои ситуации, които да ти кажеш, а, ама аз съм подписал вече а, отивам в Япония за не знам колко или отивам такова, не ме интересува виж то не ме разбират това е колкото и са професионалисти, не казвам, че го е, но колкото да са професионалисти, има едно психологическо а, нещо да каже, ама е, сега е, виновен е треньора или виновен е то до мене, то не мога ми я дигне. Демек, следващата година ще го мисля. Със сигурност си мислиш малко и много и за, и за следващия сезон. Особено ако си подписал по-голям договор и така нататък. Да, особено да гледаш, да, да виждаш националния отбор, да виждаш как е такова. Са, Ангапет каза, че шампионата е по, по в Турция, който е да, за който иска се за Олимпията. Служили се го малко във форма Ангапет? По-добре девел. Не. В Инстаграм по едно време бех много такова, но сега последните пъти малко ще видим, ще видим. Знаеш, го обожавам този съсата, Колкото е проклек, толкова е добър. И така. Добре, а, свършваме. А, определено са много интересни а, следващите кръгове, така че а... и камбанката е най-съща, знаете. Да, Ей, камбанката е най-съща и за двете неща. Безплатно. Фри. Всичко е фри тук. Ако искате. Ако... Нема, ако не, ако искате. Цъкайте. Няма никой не иска. Чао.